strong, the mighty. The forces of evil can never destroy the powers of the Wonder Man. And though the Хи. Аз мисля да потърся нататък. Големи очи имаш. Поискаш у аз мене? Кухарченце. Кой видя? О, Дини! Бой? Тамън. Леле, те били на 10 метра от къщата, човек. Пак аз къде ходя да търся. Сложи си ги в тебе и дай и ги направи на семена. 30 ли? Това тук да стоиш, то ти би стои, нямам толкова семена. Нали знаеш сега? Не чупиш корена, ми чупиш само това. Динята. Да. Направим град. Идеално. Аз на състояние да речам. Скоро хем хляб ще си правим, хем дини. Чай да взема още малко семена. От 200 трива едно се им падна. Прасенца, гуси. Не ги трепете. Да може да ги вземем за фермата. До къщата някъде. Има ли аерона? Има, 20, мисля, че вече по-малко. От 20. За користа тия дървета те много гадно нагоре. Стават по 200 метра. Ето къде те... Аз мисля, обаче много мрем. Да не изгубим някои тия, мислех да направя на всеки по едни айрон бутуши. Първо е да съберем повече айрон. Тогава да почнем да правим. Хубаво. Съберем поне един став. Това скоро няма да стане. Направи ли фенсгейт? Врата. Не. Аз ще направя. Само че... С кирката по-трудно се махка. Следвам да сложа букуците. Някой да вземе пръст да го запълни, ако си го виждате. Като гледаш, много пръст имаме. Има. Това има и пръст. Има, видях. Какво ще да правя? Врата ли? Чай, сега ще направя врата. Съдение към и аз не знам какво да. Значи... Да не 100 човека сега да направим врати. Бах ти грубия израз. Порта. Чай, че е груб. Живеят. И без това да ни цъкаме постоянно. Само че да ти кажа... Няма ли те да е по-добре? Не, много грозно стои.
Аз мислех пода да е от вълна, обаче тъй като нямаме много вълна, пък нямаме и овце. Това не съм. Пълна е едно. Това е тиквен финер. И някой знае ли го това? Или то май не му е с тиквен финер? Не му е. Чакай да наредим малко финерчета. Цак. За кого ограждаш това те? Где е тъпка градинта, гледай къв си зъл. Где е вратата? Ти ще влизам. Отай там. Ага. На здраве. И имам костен прах. Мале, аз забравих, човек. Направо слагай на един ти. Сега ще се готовя. Охо. Слагай по едно, цъкай, защото ще се махне. Знам бе. Скоро ще имаме реколта. Много смешна муцунка. Аз съм рокер, мен. Клатя ли са? Виж, те клатя ли са? Клатя ли са, викам? Ей, те. Да. Да се прави злата. Ще направи един човек само за храници и за фарми. Аз нещо щеше да правя. Закузих тая вълна, но забравих. Не. Ако трябваше да направим... Не е много малка, е прекалено малка. Голям вид каза. Това за оная патица и ония било ли? Гледах да е голяма, ама за 3 човека е била малка. Защото обикновено живеем по двама. Пещерата пък не беше ли хипер малката? Има гърмяк. Бам! Ох, котио, издава пода. Поне успях да го фана. Какво вика? Има гърмящо. Не обръщам да гледам някакво същество влиза тук. Не го направим те. Е хубаво. Гледай го и прозорците ги няма. То мисля, че трябваше да има прозорци. Или пък да го направим така. Яката гръмна обаче. С кое ще го правиш бе, с... Много бе, с бялото дърво беше по-хубаво. Ама дай с това бе. Да стои с смисъл, това цвет дете. Аз нещо щеше да правя. Отвънка... Да, сетих се. Само, че трябва... Ето където да направим. Аз сега ще го запълня. Секунда, мама. Мечки ли? Напред. То мисля, че трябва да има. Мене тук имам някакви тази ще сам да запомня. Махни тая пръст. Аз се махна. Да, тук. Така. Цак. Цак. Че да направим още малко.
То ще трябва даже още стъпа да ви кажа. Една хубава тераса да направим. Навънка няма такова. Дините почнаха да растат. Стъпалата са издени. Здрасти. Моля? Тераса. Ще я правя, обаче ми трябва още